Уважаеми зрители, последния път, когато в това студио имаше зверове, това бяха два крокодила, огромни. Единия мисля, че беше колко, Евгений? Поне 3 метра единия крокодил. Огромни, докарани от Росен Петров, тия два крокодила. Не, крокодили истински, ако сте гледали това предаване. Сега ще ви покажа два други звяра. Това са последните зверове, които са в моето студио, само че това не са крокодили, това е зомби. Това е зомби. Това е зомби и както виждате, това е мотор, той се казва зомби. Зомби, а другия мотор, 6 пъти казах, че се казва зомби. Хората разбраха. Георги, ти разбра ли, че се казва зомби? Да, много добре разбрах. Този се казва и моля? Добре, че го повторя няколко пъти. А може би този е инвейдър, а този е зомби. Не мога да ви кажа, ще питам създателите на тия мотори. Поред мен и двата... Инвейдър на английски, какво означава, Георги? Нашественик. Значи нашественик. Или този е нашественик, а този е зомби, или този е зомби, а този е нашественик. Уважаеми зрители, тези мотори не са произведени така. Това, което виждате тук, се нарича тунинг. Какво е тунинг, Георги? Тунинг, това е индивидуално доразвиване на един стандартен модел. Уважаеми зрители, мога да ви уверя, че един такъв тунинг на мотор по света струва много пари. Да не говорим, че хора, които правят качествени тунинги на мотори, се срещат твърде рядко. Тази вечер обаче аз ще ви покажа двама такива човека. Те са направили тунинга на моторите, които виждате. Хубавото е, че тези хора са от България. Дами и господа, представям ви двамата много талантливи българи. Илиян Антонов и Йордан Лязов. Здравейте, добър вечер. Кой сега е зомби и кой е инвейдър? Аз дали ги обърках или? Ами да. Значи този зомби е онзи от другата страна, инвейдър е този. Точно така. Добре, добър вечер, радвам се да ви видя. Сега излишно е да казвам, че сигурно сте изгледали всички серии за семейство Татъл, нали? Предполагам. Абсолютно. И аз ги гледам. За уважаемите зрители, това е една история, т.е. един телевизионен сериал, който се казва с документален сериал, който се казва с Американски чопър, ако не ме лъже паметта, и се излъчва по Discovery. Това е за едни американци в... мисля, че са... Не мога да сета в кой град. Ориндж Каунти. Мисля, че да, в Ориндж Каунти, които правят мотори, тунингови мотори, произвеждат, те са ужасно скъпи и са изключително интересни и са много търсени, а и сериал е много интересен. Но не съм предполагал, че в България има хора, които се занимават с нещо подобно. Как ви хрумна това въобще? На мен ми хрумна в общи линии. Много отдавна исках да притежавам нещо, което да няма никой друг. Какво се занимаваш? Принципно се занимавам с търговия, но много отдавна се занимавам... Ма какво си учил? Какво си завършил? Техник лесовът, горски. Верно? Верно. А ти? Геодезия и картография. Що не тунинговаш неко дърво? Какво тунинговаш мотори, като си завършил лесовата? И това ще стане. Добре, и как ви хрумна да правите тия неща? На мене ми хрумна някакси така... Яла да ми обясните около тях, ние да не сим, така че те са също много интересни тия чудовища. А всъщност това какъв мотор е? Той после е направен. Това е Yamaha Dragstar. Yamaha Dragstar после е направен. Да, след това вече не е Dragstar, вече е Invader. Да. Почти нищо не остава от... Ма карате ли с тия мотори ли дойдохте тук до студиото? Ами да. На собствен ход дойдоха, даже винаги има куриози докато ги карам, защото... Как няма да има? Виж на какво прилича ти. Представи си как те спира полицай. И почва. Това хубаво бе. Разрешено ли с такива мотори да се кара полиция? Не. Май не. Но за сега нямаме никакви проблеми с господа полицаите. Радват се. Дано и след това предаване да нямате, така като казваш. Да нямаме, да. Дано и сега да нямате. Колко струва един от моторите на семейство Татъл? Ами, техните мотори, които се водят такива уникални, които правят, нали, те правят и серийни модели, порядъка на $150,000. А един ваш колко струва? Един наш, принципно, този тип тунинг не може да има някаква цена. Не може да се определи цена. Няма как. Значи един наш мотор струва толкова, колкото е склонен да даде някой клиент. Защото няма пазар, така ли? Пазар може и да има, но тук е много трудно. Значи такъв мотор в чужбина, там където са луди на тема тунинг, може да струва и 200,000 и 300,000. И тогава какво правят тия мотори в България? Не сте ги пришпорили към чужбина да ги продадете? Ами ние сме българи. Чакахме пред тебе да ги продадем. При мен и след това ги продадете. Интересно ли се прави? За колко време се прави един такъв мотор?
той е за 8 месеца. 8 месеца. А този Зомбито какъв за е? Това 2 е години. Кавазаки или какво Това е Honda Shadow. Honda Shadow. Аз не мога да ги позная. Тя Този е доста интересна. по-малък е този. Да, това е 600 кубиков мотор, между прочим, и него сме го правили в продължение на 2 години. Добре, че няма някакъв шип, като седнах, нали, защото като гледам, викам си, дали някаква змия да... Добре, всичко е нормално, няма. И този колко време сте го правили? 2 години. В продължение на 2 години го правихме. Интересно при него, че той е целият покрит с сребро. Той е посребрен този. Мисля, този е сребърен. Да, да кажем. Посребрен е целият, а този е никелиран. В смисъл... А как ги правите тия неща? Всичко на ръка. Как? Скулптура. Ти скулптор ли си? Да. И как се отлива ли си? Какво се Не прави? се отлива, моделира се направо. Моделира се. На ръка се моделира. Значи това наистина, уважаеми зрители, навън би струвало най-скъпото нещо да се прави на ръка и да се прави по този начин. Навън би струвало, не знам. Това ги прави неподражаемите. Пократителна цена и би имал навън един такъв мотор. И те вие си ги карате. Колко мотора сте направили? Само тия двата? Да, тези двата. И за моя огромна радост и двата са мои и ги карам аз. Господина, който прави тези хубави мотори, не може да кара мотор. Моля? Да. Не караш? Не, Що? е само тротинетка. А как тротинетка правиш такива мотори, а караш само? Не си ли карал никога мотор? Ами той никога не е мислил, че ще прави такива мотори дори. И трябва да покараш мотор. Аз Георги го запалих. Първият мотор го направи без да го е виждал. Това също е интересно. Аз раздобих мотора на съставните части и му носех частите една по една и му казах, примерно, искам така да направиш. Примерно му занасям резервоара, но в не този вид и му казвам, той не е виждал мотора. Казвам, това е резервоара на мотора и той стои по такъв начин на мотора, подлагам някакви книги, за да дам наклона, да види какъв е наклона. Това, което правят семейството Татъл, те произвеждат мотора от начало до край. Само, че те имат възможността да си поръчат двигател, да си направят... Въобще изумителни неща могат да направят. Ние правим от обикновен модел, който всеки може да си купи от магазина или на втора ръка. И двата са на втора ръка. Съответно, ние правиме нещо индивидуално и уникално, бих казал. А в състояние ли си да произведете мотор от самото начало или затова трябва да необходими други усилия, друга... За момента с тази техника, с която разполагаме, ние в България е много трудно. Доколкото аз знам, само една фирма във Варна се занимава с такова нещо и минават през куп перипети, за да произведат мотор от начало до край. При нас дори самото поръчване на една рамка би отнело от порядъка на 6-7 месеца, докато дойде. Само една част. Да не говорим, ако се обърка и не дойде това, което си поръчал, няма... Ето виж, една мечта си осъществил, имаш два такива мотора. Абсолютно. Добре, хубава идея сега ми подсказват моите колеги. Не може ли чрез интернет? Чрез интернет не е ли? Това е свободно пространство. Като видят това, ако ги рекламирате по интернет, може да осъществите продажби и така да се завърти. Съгласен съм, но... Тези мотори наистина са уникални и наистина са много скъпи и те са като мотори от някакъв спектакъл, като участници в някакъв филм такъв. Те биха просто са наистина уникални. Скулптури. Подвижни скулптури. Като подвижна скулптура. А как ти хрумваха идеи? Има коментари, че не са истински, а са правени в 3D програма. Да. Тези мотори? Те наистина така изглеждат. Аз като ги видях за пръв път сега, като ги вкарах, аз съм голям любител така на мотоциклетите, но наистина изглеждат като някакви... Наистина, ако го видиш това нещо и го спреш някъде, ти си го виждал сигурно. Много пъти, просто всичко е... Не мога да ги опаза като спра някъде и най-куриозното е винаги, че има хора, които почукват и казват, какви хубави макети, ако можеха и да върват. Така ли? Това е редовен номер. Да. А всъщност, кой беше първият мотор, който си купи? Първият мотор, който си купих, беше една Honda Shadow и много интересно си я купих, защото жена ми беше бременна, така доста бременна, силно бременна беше. В смисъл, колко бременна? Може до 9 месеца обикновено. Значи 7-8 месеца. Мисля, че беше 8 месец, силно бременна и... Има ли малко бременна и много бременна? Или? Силно бременна е предраждане, да кажем. Да, предраждане. Значи жената си е направо си е сериозно бременна. Да, и аз отидох да гледам един мотор, да видя с идеята, че само ще го видя. Да, обаче след като го видях, цяла нощ не можах да спа. Дете ще се ражда, как ще купа мотор с всичките пари, които имам. И в крайна сметка, след една безсънна нощ си казах: много отговорно решение си взел. Иляне, ти сега, ако не си купиш мотор, никога няма да си купиш. Какво си каза? Иляне, раждате се дете и друго дете може да се роди, ама мотор, то мога го изпуснеш. Не, ти един трябва да си купи човек един. След това никога не остава един. Какъв беше този мотор? Honda Shadow си купих. В смисъл, първият мотор беше едно АВО, което купих за 300-400 лева, но то след 3 месеца веднага вече човек започва да гледа по-големите и по-големите и по-големите. Така, докато стигне до Босхос, който е 8200 кубика.
Абсолютно. Говоря за себе В си. този ред на мисли, да. Да. А как ти всъщност скулптура започва да се занимаваш с тези мотори? Той ли свърза с теб или как случайно стана връзката? Аз сувенири произвеждам и общия ни произвеждаш? бизнес. Сувенири. Сувенири. Аз продавам сувенири. Да. Свързан е общия ни бизнес и случайно тръгна приказка, пробвахме. То взе, че стана. То взе, че стана. И направихте 2 мотора. Да, Има ли план за трети? има. Как ще изглежда той? Не знаем. Без проект се работи. Без проекта за сега. Не, и тези се работят Винаги без има. проект. Да. Ми направете Всичко някакви в движение. тематични, да речем Властелина на пръстените или... Да, никакви проблеми. Принципно няма никакви проблеми. Проблема е закупуването на самата машина. Да. Съответно, защото това са апартамента и къщата и моите и друго няма. Всъщност, това е цялото ми имущество тук докарано. А замислили сте правите туник на коли? Да. Дори имаме микробус, който превозваме моторите от време на време, на който така съвсем лекичко за 1-2 месеца загатнахме, но интересното е, че където и да отида, поне 100-200 човека се снимат с него. Добре. А ти каква кола караш? Аз карам 24 годишно Ауди. 100 Браво. кораби му казват. И ако му направиш тунинг, ще го заглеждат навсякъде. Ами то Добре. тече отдолу повече. Желая ви успех, наистина. Това, което правите е много различно, уникално и е хубаво, че се случва в България. Ако по някакъв начин съм могъл да ви рекламирам сериозно в моето шоу и да постигнете успех от тук нататък, може да помисля да поръчам такъв мотор и да направим нещо специално за някакво шоу. Ще трябва обаче по-отрано. Много по-рано. Да речем, ако ходим до година, Евгений, за какво живеем ние? Така, да отидем и до година на турне, така че ако ни се случи, може да поръчам да направим нещо подобно и да, в крайна сметка, вие сте българи, трябва да подкрепяме българските майстори. Уважаеми зрители, представих ви Илиян Антов, Йордан Лязов.